Та ето трета глава. До някъде. За какво ставаше дума? За причините. Това тук нататък ще премине към това как древните мислители са търсили причините и какъв път са изминали, с каква причина са започнали. Говорим причина за всичко, за цялото, за, да кажем, за видимия свят. За причините, казва той, се говори в четири смисъла. Първи смисъл, като за същност, в смисъл на същина и най-точно определение. Когато ние казваме защо това е това, искаме да кажем това нещо отговаря ли на своето определение. Примерно, някой твърди, че това срещу нас е къща. А коя е причината да е къща? Причината е, че то е направено според определението за къща, според понятието за къща. Нали, ето това е причината, то да е къща, да не е нещо съвсем различно. И затова и понякога в обичайния език, когато казваме, нали, това не е къща или това не е еди коси, много често отричаме. Всъщност не искаме да кажем, че това не отговаря на нашето понятие за нещото. Точно това казва и той. Говорейки за това, че ако нещо отговаря на най-точното определение, ако нещо създадено отговаря на най-точното определение за нещо, то това, че отговаря, причината то да е такова. Втори смисъл, причина е материята, подлежащото. Значи нещо, за да бъде нещо, трябва да има материя. То трябва да бъде изградено от нещо. Нещо трябва да има в основата, от което то да е станало. То е причина за него. Причина за статуята е бронз. Трета причина, откъде започва движението. Това ние най-често си представяме, когато казваме причина. Кое е направило така, че нещо да стане? Примерно, защо тези двамата се скарали? Защо тези двамата се мразят? Коя е причината? Причината е, че един е обидил други. Каква причина, впрочем, е това? Това е задвижваща причина. Нали? Обидата е задвижила тяхната взаимна непоносимост. Аристотел често, той впрочем дава такива примери. Казва, на едно място в метафизиката по-нататък казва, боят започва от оскърблението. Или пък противоположната, заради което доброто, тъй като то е целта на ставането и на движението. Защо е направено това? Защо, както казахме миналия път, еди кой се разхождаме? Защото лекаря му го е предписал. Казал му, ще оздравеш от тази болест и ще бъдеш здрав, ако се разхождаш по-често, ако правиш повече движения или такива движения. Следователно, се прави нещо с определена цел. То е причината за да правим нещо. Но за тези неща, казва той, достатъчно сме говорили в физиката. Нека сега все пак да видим тези, които преди нас размишляваха за съществуващите неща и философстваха за истината. Явно и те говорят за някакви начала и причини. Щом са размишлявали за съществуващото, като цяло ще говорят за неговите начала и причини. И така, благодарение на тях, благодарение на прегледа на това, което са говорили, или ще открием някакъв друг род причина в сравнение с тези четирите, които посочихме. Може да има и друг род причина. Или още повече ще се убедим в тези, за които споменахме вече, че са тези. И затова нека да погледнем към историята на философстването. Повечето от първите философстващи, казва той, мислеха, че начала са само тези, които са във вида на материята. Тяхната мисъл беше насочена там. Кое е началото на всичко това, което виждаме около нас на съществуващото? Някаква материя. То е началото. Аристотел говори за това като за някакво много древно схващане. Ние 2000 и толкова години след него знаем, че то не е само древно. Това ще появи всеки един момент с голяма сила. Причината е материята. Какво друго? Всичко останало са някакви, нали, вторични фактори. Главната причина е материята.
Той казва, така както той говори, става ясно, че според него това е най-примитивното схващане за причина. Да мислиш за материя. Това, а материята е кое? Това, от което нещата са и стават най-напред и в което се разпадат, унищожават накрая. Затова не толкова пъти сме чували да се казва преди години. Материята е вечна и неунищожима. Какво означава това, че тя винаги е? От нея възникват нещата, космоса изниква от нея, след това той може би пак ще се затвори, ще се разпадне, ще изчезне, но тя, материята, ще остане. Ето тук виждаме, той говори за това схващане. Според тези мислители, които търсят някакво подлежащо, което винаги е едно и също, според тях това нещо, тази същност, тази усия, остава винаги, макар да търпи разни изменения. Думата е пате, от патос. Нали, това е думата. Тя търпи разни патоси. Изменя тутък, става ту такава, ту инаква. Това са нейните патоси, но в основата си тя е винаги една и съща. И затова казват, тя е елемента, тя е началото на съществуващото, на съществуващите. Ето затова според тях нищо не възниква, нито загива, нищо по същество не възниква, защото ако по същество всичко е огън, ако по същество всичко е въздух или земя, а както се казва, ти си земя и в земята ще се върнеш. Някой би го изтълкувал така, че земята е същественото за човека, ти си земя. Затова според тях нищо нито възниква, нито загива, тъй като тази природа, която те смятат за единствено съществуваща, винаги си оцелява. Тя винаги си остава. Другото са явления. Той не употребява тази дума. И дава пример с изменящия се Сократ. Казва, примерно да вземем Сократ. Той може да става и такъв, и инакъв, да придобива някакви състояния, след това тези негови състояния да изчезват, да се заменят с други, но той винаги си остава този, който е. Защото той е подлежащото. Защо на един човек му се случва от това, ту, онова, но той си остава от началото до края същия, защото това да не се отнася за цялата Вселена, за целия космос. Нали? В този космос се случва от това, ту, онова, но има нещо, което винаги си остава едно и също. Така мислят тези философи. Така че според тях трябва да има такава природа, една или повече, от която да става всичко. Само, че те не са в съгласие за броя и вида на тези елементи. Талес, който пръв поде такава философия, каза, че това е водата. Защо ли? Може би защото храната на всички, които се хранят, е влажна, а пък храната причинява и поддържа топлината. Топлината е причина за всякакво движение. Всяко движение идва от топлината. Ако нямаш топлина, нямаше да има движение. Нали, студът съответства на неподвижност. Но как се получава топлината при живите същества? Това, че те се хранят. А каква е храната? Тя винаги е влажна. Значи има някаква основа и това е влагата. Влагата се причинява от водата. Освен това, казва и семената на нещата, и на съществата, от които те започват, от които се развиват, винаги са влажни. Всяко семе е влажно. Не става просто за семето на растенията, а на живите същества. От всяка влага трябва да е водата. Според някои, може би и първите, които са говорили за божеството, първите теологизирали, живели много преди сегашното поколение, са мислили така. И затова са направили океани Тетия, родители на ставането. Океани Тетия са причина за всичко, но те са вода. Нали, океан, вода, Тетия, неговата съпруга, също би трябвало да бъде някакво водно божество. Затова и боговете са казали, че боговете се кълнат в Стикс, защото Стикс е река, реката е вода, следователно боговете се кълнат в водата. Значи тя е основополагащото, най-важното, най-старото и вечно. Може би това е била причина да се създадат такива митове. Други обаче посочват друг елемент. Примерно Анаксимен и Диоген посочват въздуха, Хипас и Хераклит посочват огъня, а Емпедокъл посочва тези четири известни елемента, като прибавя към споменатите до сега и земята.